Мъглата, която има съзнание. Има места, които географията е поставила на ръба на реалността. В дълбоките гънки на Родопите, там където пътищата стават тесни и стръмни, се намира мъгла. Името му не е случайно. Мъглата тук не се появява. Тя се спуска като живо същество. Тя поглъща къщите, изтрива планината и оставя хората насаме с техните страхове. Мъгла е едно от малкото места в България, което все още живее по законите на природата и старите предания. Тук зимата не е просто сезон, а изолация. Селото често остава отрязано от цивилизацията за седмици, без ток, без път, без изход. И точно в тези моменти на пълна тишина започват да се случват нещата, за които никой не смее да говори пред камера. Изгубеното време и Чамала. На няколко километра от Мъгла се намира призрачната махала Чамала. Днес тя е напълно пуста, но историята й е вледеняваща. Говори се, че хората се я напуснали за една нощ. Не заради липса на работа, а заради страх. Те разказвали за сенки, които се отделят от дърветата, и за гласове, които викат имената им от тъмното. В Мъгла все още помнят историята за овчаря, който прекарал нощта в Чамала и се върнал с напълно бяла коса. Той твърдял, че е видял джиндивицата, древно същество, господар на гората, което не търпи човешко присъствие. Изследователи на паранормалното твърдят, че в този район съществуват времеви аномалии. Хора тръгват на кратка разходка и се връщат след часове, мислейки, че са отсъствали само 10 минути. Какво се случва в тези изгубени часове? Родопските джинове и магическият реализъм. В Мъгла вярванията са смесица от религия и много древен езически страх. Тук джиновете не са приказни герои. Те са реална заплаха. Местните разказват, че тези същества обитават пещерите и деретата около селото. Има места, където никой овчар не води стадото си, защото земята е тежка. През 80-те години тук са изпратени учени, за да изследват магнитните полета, след като се появили съобщения за странни светлини над връх Голям Перелик. Резултатите? Официално няма нищо необичайно. Неофициално, местните казват, че техниката на учените е гръмнала без причина, а кучетата в цялото село са вили 3 нощи подред, без прекъсване. В Мъгла вярват, че под планината има кухини, в които спи нещо много старо. Проклятието на Света Троица. Една от най-мрачните истории е свързана с опитите да се построи параклис или да се възстанови старо светилище в района. Всеки път, когато се започне строеж, се случва нещастие. Смъртни случаи, внезапни заболявания или пожари. Сякаш планината отказва да приеме нов господар. Местните казват: тази земя си има стопанин и той не е човек. В Мъгла дори имената на местата звучат като предупреждение. Дяволските води, Черното дере, Урвич. Старите жени тук все още баят против лоши очи и страшни срещи, защото знаят, че когато мъглата се вдигне, тя отнася със себе си част от душите на онези, които се я погледнали твърде дълго. Пътят, който не води никъде. Мъгла остава загадка. Едно красиво, но сурово място, което пази тайните си зад каменните довари и гъстите ели. Ако решите да посетите това село, не го правете заради снимките в Инстаграм. Направете го, за да усетите какво е да си малък пред величието на непознатото. Но помнете едно – тръгнете си преди залез. Защото когато слънцето падне зад Перелик и първата мъгла плъзне по улиците, вие вече не сте гости. Вие сте част от историята, която планината разказва само на себе си. Вие бяхте с истории от мрака. Споделете това видео, ако вярвате, че има места, които човекът никога не трябва да опитомява. До следващия път, когато ще се срещнем отново в сенките.